Здравейте хора, аз съм Сянката. Получавам този клип, го снимам на трети път и ми писва. И това е Майнкрафт. Тук ще се събра една група сирани. Това там е моята къща. И да. Но ако този клип се провали, няма да си вече да видите Майнкрафт никога. Мога да си направя обувки. Само се взема нещата от чест. Сега само ще ги сложа и да. Половина броня. Добре. Да, Кристофът, почнете храна. Имам една броня, се случва много защитен. Сега да видим колко съм здрав. Какво става? Ядеш тревичка вода на тебе. Няма да влезе да те убия. Първи тест. Изи тест. И старт. Много ще излете обувки. А тук има лято кокоски. Между другото, това ще е много бедно. Тук аз се спомнях тук от трипера, вау. Просто почнах тази игра и веднага се впаднах в село. И да. И това ще е много бедно, защото няма нито един чест. Добре, може би на тези беше малко хард. Нека да пробваме някой по-изи. Или по-хард. Хора, готовите. Това ще е едно скачано стълбите в даското. Там решено колкото тук бъде. И та на нощ ще да спивам. Сега надявам на морковче. Да, това става в реалния свят. Тази 20 картофи да се наядеш и по-малко от 10 моркови да се наядеш. С моя не съм я толкова много зеленчуци. Не се гневчета. Дали ме следи случайно? Не. То ми трябва. Чао, брат. Ще мога да видя какво продава. Търговия. Продаваш мега безценните неща, брат, и да ми трябва. Да, трябва да ми водите нещо. Яждане. Може ви всичките. Мисля, че те лами ми направиха много добър тъмнел, ама се видим. Сега си имам въжета. И не знам дали си струваше, ама... Въжета са си. По-ротни. Все пак да направя въжета ти трябва слайм. Аз само ще намирам... Знам, че се намира трудно, но... Твата. Тук няма слаймове. Сега искам да намеря в пещера. Дай питащите в пещерата веднага диаманти. Човека си май си доставени. В миналите епизоди отворих вратите и не са затворени. Фаментара. Значи не е доставено. Тук има гора. Не съм идвал на тук. Не съм напускал селото.
Иди у нея стелян. Що че ви мурнах? Някой ще ми обясни. Това може би един от най-трудно направени клип в живота ми, да го пуснем 3 пъти. Уау. Това ми е много голямо. Или пък не може би много малко. Може. Хора, тук се вижда цялото село и е много красиво. Това може би други тъмнело. Да продължаваме нагоре към големият стръмен хълм. Още една лама. Та няма да я убивам. Колко красиво изглежда. Да. Добре. Много ме страх от тая лама. Да го направи ли, хора? Само искам да го вира. Вече ме тук направихме твърде много. Да го направим. Съжалявам, хора. Може би не го искате. Да, добре. Скокът на смъртта. 1, 2, 3, 4. Не умрях. Радваш ли се, прасенче, бе? Радваш ли се, бе? Не умрях. Те обувки вършат перфектната работа. Бе, прасенче, да ти гушна, по-скоро ще ти изям направо. Но обувка не смисъл. Пестера. Бре, тук няма някакви пестери случайно. Това пестера ли е? Мисля да но. Аз съм много тъп да правя там фактите. И хора, ще се върнем след малко. И пак сме тук. Моя роден. Всъщност не. Мой тук са направен дом. Съм преди малко. Да, това може би за вас било една секунда време. За мен беше поне една минута. Сега ако бях тук, фак. Те си взема 11 фак. Дай бе напълно си в си. И пак се правта вичето. Хора, върнах се. Докато клипът беше на пауза. Аз катерех планини. Чепих дървета. Всъщност чепих една бреза и скатерех тази планина, която малко видяхте. Пак се скокат. Пак не умрях. Много съм умрях. Толкова дори я вгладнях, докато го правя. Сега и картофите се прилят. Не си мърквите. Да. Хора, сега. Къде беше писата някъде и там? Горе отивам. Много първо малко ще подкопая такова въглища. Ще ми трябват. Много герой много бързо гладнява, бе. Тук с това нахраних с 3 картофа и пак е малко гладен. Сега толкова мисля, ще ми стигнат. Да тази ще направя пръчки, значи първо такива. Тик ги правя. Сега да, толкова пръчки и още 12 факли. Сега имам 35 факли. Май бях повече. Как се да? Всеки взимаме. И време за експедиция. И веднага... Паяк ли видях? Май да. Паячи, може би. Много паячи. Дай ми светлина. Ще ги прогоня. Добре, какво става? Това е пещерата на чудовище. Тук трябва да отидаме, хора. Прече интересно да клипът. Пак ли гладняга, бе? Какво? Хора, махам се. Тук отвратително. Трябва ми пържола. За първи път ще ям пържола. Хора,
Колко зомбита има тук, бе? Той ще хивам по-бързо. Добре, хивам ли се, да. Тъпи зомбита, горете. Аз съм по-мън от тези тъпи зомбита. Да мога да вече ще мън. И чакат ли ви, бей? Те ме почакат. Добре. Това зомби много се радвам, че го убих. Добре, бе, колко време трябва да горят? Къде отидох? Къде отидоха нещата, бе? Някъде тук, май съм ги взел. Мисля. Да ми сме проведели, аз видях, че му се зеляч. Ето го. И черен ключ. Още факли. И още паяци. То пак не. Сигурен съм, че тук има нещо. Лабиринт, но... От първия път... Няма често. Тъпо. Нищо това трябва да го щупа. Добре, поне го щупих. Как може да има спаунер без чест? Това е много тъпо, това е срамота. Спаунер без чест. И още паяци. Добре, че е само един. Моля? Добре, то съм клекнал. Няма да отима там. Оставя, моят човек си поводя. Той е заедно по-чуден човек, отколкото аз в живота си. Ах, ти стрелече такъв. От колко време? Сега да видим това къде стига. И да спирам тук. Вода. Стигаме до вода. Айде да гледам още малко. То път тук може да има нещо. Не. И трябва да късме. Къде само да видим. Това е пещера лабиринт. Толкова много пътища има, че направо не знам. И да, хора, така приключва този клип. Не намерихме нищо интересно, освен златото килче, което не е нищо особено. Просто в момента още съм начинах на играта. И ако някой може, ако има съвети, може да ги пише долу в коментарите, сигурно няма да му ще да. Да, това беше от мен. Ако клипът ви хареса, не забравяйте да се абонирате, да лайкнете, защото е напълно безплатно и винаги може да се абонирате или да го дизлайкнете видеото. Да, вие прецените. И от мен, чао!